най-вододайните зони в Пловдив, буливард Източен. Това е булеварда, който имаме най-често и най-така красиви ВиК аварии. Постоянно. Ако се разходим в участъка между 6 септември и Гене Мария Луиза, ще видим на много места поставени пътни ивици. Това е от скорошни ВиК аварии. Последната беше преди 3 дни, мисля, директора ще потвърди. Пак авария. Като това същевременно беше булеварда, за който може би през миналата година, когато община Пловдив стартира своята програма за реконструкция на пътни участъци, да получаваме най-много жалби от големите булеварди. Това наистина беше един от булевардите, за който имахме най-много жалби, които бяха свързани основно с опасените ВиК аварии в него, но също така и от липсата на тротуар. Като тротуара е да води до най-големия хипермаркет в района и хората, когато завали дъжд, имаха много притеснения в това. Днес, в началото на годината, месец май, за пореден път сме заедно с вас на старта на реконструкция на път. Вече никой от нас не помни коя е поред в Пловдив и най-вероятно в момента никой не се сеща. Но тук е по-важното, че през тази година продължаваме практиката за съвместна работа с ВиК оператора от ВиК Пловдив. Освен Царов, тук имаме пълна подмяна на водопровода, за което малко ще даде повече информация, но съчетаваме двете институции в това да дадем един по-качествен продукт на хората. По-устойчив да бъде този пътя, който днес започваме да преасфалтираме, се надяваме, че ще издържи много години, като същевременно с подмяната на водопровода ние ще си уплътним и с основата. Ще си направим също така и долния пласт, и горния пласт и абсолютно всичко, което е необходимо. Тук използваме случая също така, за разлика от другите проекти през тази година, използваме случая да направим и тротуарната настилка цялата. Като отваряме една голяма скоба. Първоначалните намерения на община Пловдив бяха тук също да направим и велоалеята, но велоалеята попада в транспортния проект, за който транспортен проект сме почти готови. Смятаме, че до края на юни ще можем да направим възлагането за велоалети 48 км велоалета. Пловдив като една от тези велоалети попада точно в тази зона. Така че сега ще направим само тротуари, ще оставим свободно място за велоалета, която ще бъде изградена и финансирана по транспортния проект от програма Регионално развитие. В момента започнахме с тротуарите от вчера, но когато вече влезе и ВиК-то, мисля, че днес от днес ще затворим западното платно, като организацията на движение ни е посочено в източното платно. Това ще продължи до време на целия ремонт на западното платно на булевард Източен. Смятам, че тук ще решим един наистина дългогодишен проблем, тъй като аз още от времето, когато бях районен кмет, много добре помня непрестанните течове, които имахме тук и те продължават и до настоящия момент.